В следващите минути ще говорим за здравето. Все повече пациенти с метастатичен меланом в България живеят години след поставяне на диагнозата и поддържат активен начин на живот. Темата бе във фокуса на Деня на пациента, годишната среща на меланом пациентската общност в България. Събитието събра пациенти и водещи специалисти в областта на онкодерматологията в общ разговор за съвременната медицина, реалния живот след диагнозата и новите възможности за лечение на рака на кожата. Меланомът на кожата е едно от най-агресивните злокачествени заболявания, като честотата му продължава да нараства в световен мащаб. Добрата новина е, че в България пациентите имат достъп до най-модерните и съвременни терапии за лечение. Какво означава това? Можем ли да говорим за нова ера в лечението на метастатичният меланом и как да се предпазим от кожни проблеми? По темата разговаряме с доцент Ива Гаврилова, онкохирург и секретар на Българската асоциация по дерматоонкология. Тя дава и ценни съвети за това как да пазим здравето на кожата си. Нека чуем. Здравейте! Първо благодаря за поканата и за възможността да поговорим на тази важна тема. Промяната дойде още далечната 2010 година, когато се откри така наречената имунотерапия. Това беше еволюция в онкологичното лечение, не само при меланома, но и при много други локализации онкологични, но първият, при който беше открита, е всъщност точно това заболяване. Имунотерапията е съвсем различен тип контрол на онкологичните заболявания с антитела, които ни дават възможност всъщност да събудим имунната система и тя да може да разпознава туморните клетки, които са наши видоизменени, крият се от нея и така да може ефективно да ги унищожава. Освен нея има и други иновативни лечения при меланома, така наречената таргетна терапия с друго приложение, която е таблетна форма на лечение. Това даде възможност нашите пациенти дори в метастатичен стадий, да имат изключително добър контрол на заболяването, да влизат в дълга ремисия. Имаме така наречените дългосрочни преживяващи, над 10 години преживяемост. Говорим за метастатичен стадий, което си е пълна революция. Всичко това, което казахте, звучи страхотно, защото всъщност у нас пациентите имат достъп до най-модерните методи за лечение. Точно така. Всичките иновативни лекарствени препарати, не само при диагноза меланом, но и при всички други онкологични диагнози, са в реимбурсация, т.е. без заплащане от пациентите в България, може би месеци след като бъдат регистрирани в Европа. Т.е. това, което има в Европа, го има и в България като част от Европейския съюз с пълен достъп и без заплащане от нашите пациенти, което е чудесна възможност. Доцента Гаврилова, в България годишно се диагностицират между 600 и 1000 нови случая на меланом. Броят им продължава да расте. На какво се дължи тази тенденция? Кои хора са най-застрашени? Както сами виждате, климата се променя, слънцето става все по-силно, не е такова, каквото го помним от нашето детство, в което дори нямаше и слънцезащитни продукти и култура запазена от слънцето. Тези климатични промени водят до хронични слънчеви увреди на кожата. Най-застрашени са хора, които не предпазват кожата си, обичат да се пекат, обичат да ходят на солариум и изобщо не полагат съответните превантивни грижи, тъй като кожата има памет, всяко едно излагане на слънце, свързано с потъмняване, с натрупване на тен, води за себе си и различни увреди в кожата, които се запомнят. И когато възрастта напредне, започват да се проявяват под формата на кожни тумори. Така че най-застрашени са хората, които се излагат системно на слънце, без да използват слънцезащитни продукти. Като цяло тенденцията е в цял свят за зачестяване на това заболяване, спада възрастовата граница, виждаме го все повече при млади хора. Да, наистина ранната диагностика доста бързо се развива и ни дава възможност да го контролираме при превантивно намиране в началните стадии на това заболяване, което е добре, младите са отговорни, но тенденцията е такава, каквато ви съобщавам. Използването на слънцезащита ли е най-важната препоръка, когато ни се налага да стоим по-дълго време на слънце? Това е единствената сигурна профилактика, която можем да направим, превенция на кожата ни
срещу развитие на рак на кожата. И то трябва да бъде стриктна, целогодишна и отговорна към всяка една възраст. Независимо дали се говори за дете или за възрастен човек, трябва да имаме слънцезащитна протекция под формата на препарат, който се купува от аптечната мрежа. Това са проверени състав на продуктите и трябва да бъде 50 плюс фактор. По-ниският фактор просто ни защитава за по-кратко време и не осигурява пълната защита срещу вредните емисии на слънцето. Също така е важно слънцезащитата да бъде в градска среда и в зимния период на тези части, които са изложени на слънце. Имайте предвид, че когато е облачно времето, това спира част от слънчевите лъчи, но голям процент все още стигат до нас и ни увреждат, а когато сме на море, трябва да бъде вече на плажа изключително интензивна и часовете, които са допустими да пребиваваме на плажа, са до 11-12 и след 5 часа. В диапазона между 12 и 5, дори да сме намазани, дори да се мажем на всеки 2 часа, което е стандартното правило, дори под чадъра ние не сме защитени. Кога една бенка или промяна по кожата трябва незабавно да ни отведе при дерматолог? Всяка една бенка наравно с кожата, която е пигментирана, започне да нараства, да променя контура си, да избледнява или пък някаква част от нея да нараства над кожата, да има усещане за сърбеж или не дай си Боже разраняване и кървене, е аларма, че нещо се случва. Но за съжаление това са белези твърде често на развито заболяване, когато говорим за меланом. Идеята е да се прави ранна диагностика с съвременни методи, с съвременни диагностични устройства, които са дерматоскопии, има и така нареченото целотелесно картографиране, което дава възможност на хора с много бенки да проследяват по-прецизно цялата кожна повърхност, които ни дават възможност да диагностицираме едно потенциално заболяване още преди да се вижда каквото да било с просто око. Така че трябва да се направи поне еднократно в живота ни преглед при специалист, който да даде насоки, без да има промяна, дали бенките ни трябва да бъдат проследявани или не. Между другото, миналия уикенд имахме страхотно събитие, Ден на пациента, посветен на всички, които са свързани с това заболяване меланом, в който се изговори страшно много за слънцезащитни продукти, за това какво трябва да правим като правила, за хранене, за добавки, всичко, което вълнува пациентите и не само и здравите хора, които искат да бъдат здрави. Има го достъпно като линк, цялото предаване и излъчване на запис абсолютно свободно, така че всеки, който му е интересен, би могло да се информира допълнително. Става въпрос за годишната среща на меланом пациентската общност в България, нали така? Точно така. Всяка година Българската асоциация по дерматоонкология, която аз представлявам, я подкрепя. В колаборация сме и специалисти от различни области, които сме ангажирани с диагностиката, лечението, превенцията на меланом и кожни тумори. В колаборация с меланомното общество в България провеждаме един прекрасен ден, празничен за пациента, в който можем да бъдем заедно, да си говорим на различни теми, да скъсим дистанцията, да отделим време за важните разговори, най-вече за важните теми, които повечето хора си задават като въпроси, но не остава време или имат притеснения да зададат. Въпреки напредъка на медицината, ранната диагностика остава ключова за изхода от заболяването. Затова специалистите призовават да не пропускаме профилактичните прегледи, да следим промените по кожата си и да използваме всеки ден слънцезащитни кремове и лосиони. Чухме доцент Ива Гаврилова, секретар на Българската асоциация по дерматоонкология и национален координатор на Европейския меланомен регистър за България.